Здравейте, YouTube! Днес играем аз и The Boss Коле на на Bedwars с Matt Gambler. Ох, ти оставаш от червените, аз съм от жълтите. Така всички ще сме равни. Трябваше да влезем малко. Това мап го мразя в дъното на душата си, дами и господа. Аз много го изкопах. Ще го изкопвам. И има ли смисъл да се отскъпа просто? Няма. Точно. Аз тук грифвам листата, защото не знам защо. Ох, колко си прост. Аз ще направя тайм проход към грънците. На здраве. На здраве. Запътвам се към грънците или към ротвайлерите. Дека ви викам. Не, няма. Аз дори няма да си заграждам леглото. Оставям го на то, дето офлайн пак. Тук са ротвайлери. Ще направя някаква цивилизована база. Той има предвид нецивилизована. Цивилизована ще е. При мен вече сме в центъра. Не, че в сините вече не са. Просто сините са по-тъпички и не могат да играят. Абе, ти срещу мен ли? Аре бе, то ме уби, то дата 07. Много е просто. Бие продиджито. Сега ще направя някаква цивилизована къща в морето. В морето ли? Да, за. Аз ще направя зад леглото. Ама това ще е отклонителна база. Дами и господа, аз се шегувам. Не, някак ми изтръпва леглото от зелените простаци. Абе, я кажа, бе! Еми, беше на коса ми да ме убие. Ма сега грифвам пътя към центъра. Съжалявам, център, просто. Да искам да умра. Веднагически. Този клип може да има повече от един епизод, да знаете. Защото играта много ще се проточи. Айде бе, дай едно айрон. Дай още 4. Добре, едно ще ми стигне. Човек, ако знаеш, на нас не изгрифаха леглото. Аз се запътвам към вашето легло. Защо не? Един от вас ще ми го изгрифа. Аз съм с фул сет. Не, че и аз нямам. Мале, моя от стима ми е много прост. За един зелен се запътва и то си стои. Не се запътва, стои си на едно място. Аре, бе, ти нормален ли си? Отиваш в центъра, там е посмъртно опасно. Иди. Мале! Значи то си помисли, че ще спечели срещу един. И сега сме по-малко заради него. Просто така. Само ти ли си? Да. Мене няма да ме убиете. В
В последните секунди аз ще се затичам. Шегувам се, то няма да има последни секунди. Бързо ще ме убиете, ама за сега нека да се идем път към центъра. Говориш на овце. Някой при вас пуска овце, сигурен съм. Да, един зелен ми го щупи на мене. Представи си кафе. Значи аз стигам от тях После щупи на сините и тогава аз срещу вас. Става ли? Да, бе, ние ще убием. Аз ще направя скрито пътче. Най-яката база, признавам. Вижда се. Аз нямам панел да дам. Макар ще искам. Да, към кой? Зелените да ги Добре, сините са с най-слаба защита на легото, според мен. Ние па си правим големи сме. Тук аз си правя някаква защита. Дето дори изобщо не е защита. Сега взимам една овца с динамит. 2 пардон. Те са сложили кирката, какво да изкопаеш? Резервни кирки да си имат. Един ме преби с кирка, аз имах отблъскваща пръчка. Да знаеш, кирката е по-слаба от отблъскващата пръчка, освен ако не си на Sandstone. Тогава е по-силна. Ох, един от вашите ротвайлери седи и е пуснал едно TNT. После, да знаеш, жълтите ще ме обстрелват. Да, ама аз съм от жълтите. То аз имам сет. Ама защо ми е? За KFC. Съвет, ако отиваш да грифаш леглото на някой. Вземи си пръчица. Аз имам свещена овца. Иване, бе, погледни към базата ми. Не бе, ето ме, на кораба съм. И пуснах овце с динамит. Ще е смешно, ако пусна на кораба ми овце с динамит. При мен всеки тук от моят отбор беше. То един от тях беше с хак, ама... Дами и господа, аз си правя защита, ама първо входа към замъка. С ръчичката. Да, браво на него. Браво на него, щом те е убил. Аз се запътих към центъра. Може ли да уредиш центъра да е празен? Добре, ама не ме бий като ме забележиш. Ето ме. Сега ми трябва още едно болт, дами и господа. Един син се запътва към вашата база.
Ако сега даде... да, горе има още. Мен един син ме подпуква. Как да не ти... Много голяма помощ ще ти откажа. Това беше от мен и... да бос кол. До виж...